Аз съм Илян Марков, на 16 години, от спортен клуб по лека атлетика Локомотив Пловдив. Спортът на нашето семейство е традиция. Майка ми като малка е тренирала волейбол, а баща ми лека атлетика. И точно от него се запалих по леката атлетика. Сестра ми, преди като малка, тренираше също и тенис, но вече прекъсна. Майка ми се познаваше с нейни приятелки, които тренираха на стадиони. Ние отидахме да се разходим близо до там и тя ми предложи да тренираме точно там. Отидах и точно когато стъпих на пистата, веднага започнах да обичам този спорт, защото видях колко всъщност е много хубаво. Моят първи треньор е Владимир Клявков от спортен клуб Тим Клявков. Първото ми състезание дойде точно след 2 месеца, след като почнах да тренирам. И беше много хубаво, защото наистина видях какво е леката атлетика за първи път на състезание. Бях точно на 12 години, беше в град Пловдив на големия стадион. Постигнах 3-то място на 100 метра гладко бягане. В този момент съм тренирал доста дисциплини. Тренирал съм дълъг скок, 100 метра гладко, 100 метра с препятствия, висок скок и малко дълги дисциплини, например 800 метра. В момента наблягаме най-много на дългия скок, защото виждаме, че там най-много ни върви и най-хубаво се представяме до сега. Когато започнах с дългия скок да наблягаме само на него, разбрах, че дисциплината е също съвкупност от много неща. От техника, от скорост, от много неща, които са наистина доста трудни, защото някои хора си мислят, че дългия скок е една от лесните дисциплини. Преди 3 години дойдох в Локомотив Пловдив при треньорът Ивайло Русенов и от тогава продължавам успешно да полагаме усилия заедно, за да постигнем високи цели, които сме си поставили с него. За този момент нямам извън България успехи, но в България имам доста успехи. Например, на национално състезание под 18 години имам второ място с резултат 7.24, който е най-силният резултат до сега. На под 20 години станах трети с не много силен резултат обаче. И още много други успехи, които сме си постигнали заедно с треньорът ми. Когато се качиш на почетната стълбичка, това е едно страхотно чувство, което наистина няма как да го отпишеш. Треньорът ми е Ивайло Русенов. Той също е треньор на Пламена Миткова и съм много радостен на този факт. И се радвам много, защото той може да ме научи на много неща, затова винаги го слушам него. Доверието в треньора и състезател е най-важното, защото ако ние двамата си нямаме доверие, няма как да се случат нещата. Пламена Миткова е моя съборничка и много и се възхищавам. Някой ден искам и аз да съм като нея, защото наистина това, което тя го постига е много, много велико. Моят любим атлет в световен мащаб е Тара Дейвис, защото наистина много и се възхищавам на това, което прави. Аз съм ученик в професионална гимназия по битова техника Пловдив и съм 10-ти клас със специалност компютърни мрежи. Едно мое ежедневие преминава, когато се събудя, оправям се, идвам на тренировка, правим една страхотна тренировка с треньорът ми и след това се оправям, почивам си малко и отивам на училище. Съвместявам училище и тренировки много лесно, защото преподавателите са много разбирателни и помагат ми доста когато, например, отивам на лагери и пропускам материал. В свободното си време, в принцип идвам да тренирам лека атлетика, но извън леката атлетика обичам много да излизам с приятели и да ходим на разходки в планината. В близкото бъдеще искам да постигна да участвам в Европейското първенство това лято в Италия, но искам да се целя и по-високо, като участвам в Световното първенство в Орегон, Америка. А след като навлезна при мъже и жени, мечтая някой ден да участвам на Олимпийски игри. Не бих могъл да си представя живота без спорта, защото спорта в момента е една огромна част от моя живот. На моите съученици, които не тренират никакъв спорт, ще им пожелая наистина да тренират нещо, защото това е едно преживяване, което наистина няма къде да го преживееш.